Welcome to the
такой набавил, такой купер шуя дома на банки на класах я просто подробно сама спознал. Подложу, теравинце му доложу, нову фарбу га обложу, нове гуме му доложу, теробяче се му подложу. Секта права је машина, зрихтана, прескажина, љубов била гости бензина. Аз по башки или дота у акцији, пазим да каша шауф не попусти. Чипери со ден са збрали, дъб си мало душка дали, дъб на конци уси контенти бри. Бойорили здей повлати, светли с водо апарати, аути бой на конци уси блати. Потирки журка е та права, шмира тъмън кол не зманка, пухно вина с станка. Аз по бъшки ни дота у акци, пазим да каша шрауф не попусти. Outside, blew his house with a blue little window and a blue Corvette.